Здравейте, в първия клип в мой канал ще направи кариера на Need for Speed Underground 2. Започваме в момента. Така, почваме. Изчакваме да зареди играта. Готово. И сега 1-2 секунди. Enter, трябва да натисна и потегляме. Така. Съобщенията са досадни много. За да знаете, в този епизод там ще сменя колата. Скоро да завъртях. Сега ще сменя колата и ще до гараж да сейфвам, нищо повече. Втори епизод очаквате състезанията. Така. Сега имаме само право сечка на нещо като магистрал с мъчение. Това му е магистрал. Много добре, че има тук в средата на пътя, там ще кара в да се блъсне. Но няма значение, вече излезахме от магистралата. Как задминахме тази кола. Съобщенията ще се скулят. Ще спомняте ли да го отварям, защото са много досадни. Има някакви важните, но ще отварям някакъв път на куп. Но няма за този епизод едно ще да отвори. Така. Сега сам напред. Извинете, малко съм болен. Така. Сега сам напред. Още едно съобщение, което няма да бъде отворено. Караме с бясна скорост. Все. Тук има завой. Добре за... Това от завой бег ще вземе. Тук трябва да престана да правя дрифт, защото това ми изиграва сега. Завой. Още едно съобщение няма да бъде отворено, както ви казах. Така. Тук има пари, това е голямото давне. И сега идвам тук, до си ги събера. Вече сме $75 в банката. Тук сега влизаме. И трябва да избираме между Peugeot 206, Ford Focus, Toyota Corolla, Nissan 240 SX, Mazda, Миката и Honda Clivage. Аз ще избера Honda. Така, и се запътваме към гаража. Така, изчакаме да зареди. Готово. После на остане няма да бъде сложно. Както вече знаете. Да, напред тази кола е доста по-бавна от Nissan, който оставихме. Но като я апгрейднем, може би ще се сравнява с него и дори може да го помине. Сега ще има доста път. Втори епизод ще се състезаваме, както вече казах. На мен лично толкова тази Need for Speed ми е любимата от сериите, защото има си отворен свят. Той това има и Most Wanted 2, но не знам, тази се ми е любимата. Трябва да апгрейдваш, докато в Need for Speed Underground 1 трябваше да апгрейдваш да правиш състезание. Там беше въведен тунинга. От тук вече си е съвсем добре продължена тази идея, която EA Sports са искали да направят. Да, много добре се е получило. Нищо играта от 2004-та. Тук малко подминах от невнимание. Но тя се държи на мястото. Трябва да влезем тук навътре. Така. Малко оставих колата без контрол. Така. И сега влизаме в гаража. И така, това беше от мен. Ако ви е харесало, харесайте. Ако много ви е харесало, се абонирайте. Пък
и ви моля да коментирате дали да продължавам да правя още клипчета. Хайде, чао!